Скоро четвъртата част. Не знам коя част е вече, бро. Той умря тук, що? Имам зона. Имам си безплатен ротейт. Моя е си ротейт. Аз допреди малко бих един. Ама тя зоната кога тръгна, бе? Ами тука зоните са по 10 секунди. I'm dead. Бро, бях сега. Нямам мац. Е, да ти бях дал. Е, имаш още 500 тук. Това е малко, брат, за арена. 4 човека. Мога ли да уинна? Ами, срещу друго и половина си. Ще ротейтим. Ако е уинна, ще ме признаеш ли за про? Да. Имам безплатен ротейт. Моя си ротейт. Ако видя някой е тука, бро. Не! На 15 къв е бил. Нищо, бро, нищо. Добра игра. Две добре игри. Едно второ и едно трето място. Ами, много айде, добри бай. Игри. Благодаря, че беше с мен в тези видеа. Чао хора, сега ще има, утре ще ги кача тия видеа. Вие ще ги гледате днеска, при вас се пада днес, но при мен се пада утре и да. Разбирате YouTube, аз сега ги снимам вчера, когато вие го гледате, ако го гледате, когато съм го качил. Вчера вечерта го снимам това. Да, надявам се да ви харесал. Знам, че бракът телтонист, но не знам какво говоря, но благодаря, че останахте поне в клипчето. Върна си много точки. Чао! Айде, чао!